Здравейте! Един от най-често срещаните проблеми на имейл маркетинга е, когато писмата, изпратени с ауто-респондера, попаднат в папка спам. Получателят няма навик да проверява тази папка, а и освен това имейлите там се съхраняват само един месец. Така важна информация може да не достигне до получателя или да се изгуби. Как можем да намалим до минимум вероятността нашите имейли, изпратени с GetResponse, да не попаднат в спам, особено когато разчитаме хората от имейл листа ни да получават редовно писмата си? Нека да видим какво можем да направим. Това е моят ауто-респондер. Отварям едно от писмата, избирам функцията Edit и след това отново Edit. След малко ще се върна отново на тази страница, но преди това искам да ти покажа нещо друго. Когато отворим самото писмо, тук отгоре има една функция Test Message. Когато натисна стрелката, се отваря това прозорче. Най-отдолу е написано Spam Score, което означава каква е вероятността нашето писмо да попадне в спам. Натискам и виждам, че максимума разрешени точки са 5, а това писмо е с 4,91. Т.е. на границата вероятността да попадне в папка спам при това писмо е доста голяма. Тук има някои неща, които трябва да оправя, но първото нещо е откъде е изпратено това писмо. Казах, че ще се върна обратно на предната страница и започвам с имейла, откъдето изпращам писмото. Натискам тази стрелка и ми се отварят две възможности. Имейла, от който изпращам писмото, който е на gmail.com, и още един имейл abv.bg. Сменям имейла, натискам другия и срещу имейла, който досега използвах, gmail.com, имам едно предупреждение с тези буквички DMARC. Нека да видя какво ме предупреждават от GetResponse. Заглавието на тази статия е защо не трябва да използвам Yahoo, AOL, Mail.ru, но това, което ми прави впечатление тук, че освен изброените и Gmail, Hotmail, AIM и други, също не са сред препоръчаните, от които да се изпраща писмото. Затова аз избирам този имейл, от името на когото да изпращам писмата си. Връщам се обратно, имейла е сменен, запазвам и минавам напред. Преди да продължа, искам да видя дали нещо се е променило тук. Ето, вижте, точките са паднали на 2,7 от разрешени 5. Този имейл със сигурност няма да бъде разпознат като спам. Но въпреки всичко, аз мога още да огранича и намаля броя на тези точки. Какво ще направя? Тук отдолу, където пише Plain Text, отварям и вкарвам текста. Както виждаш, текста на моето писмо излиза извън рамките на разрешеното. Искам да го вкарам вътре. Цъкам тук и текста вече е само в този прозорец. Отново проверявам какво се е получило. 1,59, 1,6. И още нещо ще добавя. Тук имам не само вмъкнат линк, но и този текст е подчертан. Подчертаните текстове също влияят върху общия брой точки за изпращане на писмото в спам. Махам подчертаното. Оглеждам текста добре. Дали има нещо друго? Не, няма. И пак проверявам.
почти нищо не се е променило тук, но въпреки всичко като цяло от 4,90 на 1,59, 1,6 е спаднало количеството на точки. Мога да изпратя това писмо на своя адрес, само на моя имейл адрес, за да видя дали ще го получа в папка спам или при нормалните си писма. Изпращам, имейлът е изпратен, а тук съхранявам направените промени. Ето, изпратеното писмо е пристигнало тук съвсем нормално в моята поща на имейл АМВ. Ако това, което ти показвам, ти е интересно и полезно, абонирай се за моя YouTube канал за още такива видеа. Благодаря за гледането!